като малък много иска да стана космонавт. То вече пораснах много за тази моя мечта. Сега съм по-концентриран върху проблемите на Земята. Първо да си правим тук нещата, пък после да го мислим толкова. Имам доста неща, които бих искал да променявам. Нещо, което може би ме дразни най-много в квартала е, че почти няма тротуари. Така че не знам какво може да се направи за това, но със сигурност бих искал това да се промени. Вие ще разказвате, вие ще репите. Мина репът аз репих, сега вие ще репите. Да! Добре. Първоначално съм бил в детска градина, след това вече пораснах, участвах в други проекти, но може би най-важният проект, в който съм участвал, е Лятната академия, където първо съм бил ученик 3 години, след това станах доброволец, след това започнах да преподавам английски заедно с едно момиче на децата от академията. А как върви немският? Ти, когато ти дадахме стипендията, учиш немски, аз те питах дали върви, предложих ти, ако трябва, можем да говорим на немски малко, да се упражняваш. Със сигурност нивото ми се е вдигнало от 9-ти клас насам, но все пак имам нужда от още... Продължаваш ли да учиш немски? Да, също уча. Много добре. Надявам се да се вдигне нивото толкова, че да можеш един ден да даваш уроци по немски. Всичко започна преди 5-6 години. Аз бях живял дълго време в Австрия и когато се прибрах, видях, че така както аз не се вписвах в австрийското общество и се чувствах чужденец, така и в България го има този проблем, обаче в много по-голям мащаб и много по-дълбок. Има две общности, които живеят в една и съща държава, но се движат по различни траектории. Не е нужно да имаш някаква кой знае колко близка връзка с ромското общество, за да видиш, че има проблем. Мисля, че всеки в България вижда, че има проблем. И не просто да го приемаш и така все едно, че ами аз нищо не мога да направя. Какво от това? Нищо не зависи от мене. Ами да си замисляш всъщност защо се случват нещата, които се случват и какво можеш ти да направиш, за да ги направиш да се случват така, както ти искаш. Може ли да сложа един покрив на зелено? Да! Супер! Когато се прибрах в България, съвсем случайно видях по телевизията един репортаж за една организация, която се занимава с интеграция на ромски общности и образование на ромски деца. Разбрах, че има някой, който е видял същия проблем, който аз виждам. И е начертал път за неговото решаване. И това много ме вдъхнови. И оттам нататък просто питах как мога да помогна. Започнах с дарения. Аз продължавам, нали, да им дарявам колкото им позволява заплатата. Помагам с организиране на различни инициативи, с доброволчески труд. Ходехме с мои колеги в центъра, извеждахме децата на разходка в София, защото много от тях почти не са излизали от факултета. И това е най-лошото и опасното. Една общност, като си седи само на едно място и си общува само помежду си, престава да комуникира с останалата част от обществото и се получават всъщност две общества, а не едно. Не мога да кажа, че съм бил затворен изцяло в квартала. Винаги нашите са ме насърчавали да опознавам, да бъда любопитен. Не съм учил тук в квартала, но съм учил в училище, където по-голямата част от учениците са от ромски происход. След 7 клас се преместих в ново училище и в момента съм единствения от ромски происход в моя клас. Коцето е един чудесен пример за това, че може хората, които си живеят в
факултета да просперират и да са отличници. И той получи от нас една стипендия преди няколко години. Това беше, когато бях 9-ти клас, 2020 година. Доста така тъмни времена, така че стипендията подейства малко и като лъч надежда. Да видя, че има хора, които се интересуват от моето развитие и от развитието на квартала. В памет на един наш съученик, който, за съжаление, почина много млад, неговите приятели основаха стипендия Борис Камиларов, която дава стипендии на български студенти, които следват главно в Германия. По-късно обаче се разшири и Коцето е реално една част от тази разширена дейност, в която се опитваме подобен подход да прилагаме и в България. И в момента, с помощта на стипендия Борис Камиларов, се провеждат едни допълнителни уроци по български и математика за деца от факултета. Това как ще протече живота ти е до голяма степен предопределено от това какви са родителите ти, дали имат образование, дали имат пари и къде живеят. Реално средата в най-ранните детски години, средата много определя после траекторията на живота. Липсата на образование е един порочен кръг. Родителите нямат образование, липсват им понякога елементарни неща. Те не могат съответно да дадат тези неща на децата си още в първите 7 години. И тези деца после дори и да отидат на училище, понякога те не могат да извлекат нищо от училището, защото те са изостанали още преди да отидат на училище. А тук в центъра те получават подкрепа не само самите деца, а и целите семейства. 3 по 10, то ще бъде равно на 3. Тази тройка си остава. Отдолу ще запишеш резултата от това деление. Колко е? Правоъгълен двор, т.е. да начертаеш един правоъгълник. Просто число, с на което образование число, могат да започнат да живеят по различен начин. Ако го искат. А много от тях искат. Коцето мисля, че е пример за това, че когато осъзнаеш какво искаш и видиш, че има път към него, можеш да го направиш. В трудните моменти, когато човек изпаде в трудност и се сеща за своето неравностойно положение, но в крайна сметка, когато нещата се оправят, аз винаги си повтарям, че това съм аз, това ме е вградило като характер и това, че не съм получил равен старт, просто ме мотивира да работя повече и повече. Аз не искам да живея в страна, където съществуват само тези стереотипи. Искам точно обратното. Тези стереотипи лека по лека да отмират. Крайната цел е да живеем в едно общество, където няма това озлобление между двете общности. Където всичко, което правиш в живота си, да не зависи от това, че си се родил в някой по богат квартал на София или в факултета, а просто от това дали искаш да се развиваш.